Господин Стойков, чистата победа, първа за Черноморец след завръщането в професионалния футбол. Коментара ви за матча. Благодаря. Тежък матч, но това точно показва поведението на един, така да кажа, неопитен отбор, един неготов отбор. Вместо пред 2 на 0 за нас идеално се разви резултата, да придобием увереност в нашите възможности, да играем наистина добър футбол, какъвто могат да го играят и момчета. Ние се свихме, допуснахме грешки, позволихме на противника да се върне в мача в началото на второто полувреме и оттам натам много малко показахме от качествата, но пак казвам, това е типично за един много неопитен отбор с много млади хора. И сега единството, което може да правим в момента, е да печелим максимално точки. Точка по точка да събираме, тъй като време няма никакво и много трудно може да се справим да вземем футболисти. Но не сме спрели да търсим и ще продължим, защото трябва да изглеждаме доста по-добре. Само на неопитността ли отдавате факта, че не успяхте да затворите пред 2 на 0 мача с 1-3 гола? Възможности не липсваха за това? Не само на възможност, разбира се и на класата, защото имахме, както казахте, поне още три възможности и първото по време за отбелязване на гол и второто също при така, по-добри отигравания нещата може да бъдат различни. И влязахме в едно русло, което на мен специално не ми хареса. Казах ти липса на класа, според мен така може да даде Живко Петков, но втори мач не го виждаме. Каква е причината? Причината е, че тази прословута негова жълта карта, чисто административна е причината. Всички много се надяваме Живко по най-бързи начин да бъде оправен документално, за да може да вземе участие в мачовете. За нас е много важен и като състезател, и като фигура в отбора. Отделно от това, след първия матч със сериозни проблеми бяха Пенев, който влезе на края на матча. Не се знаеше до последно дали ще може. Той не можеше, всъщност го накарахме малко на сила да влезе в групата. Жеков, Коцто Павлов. Така че ако трябва да бъда честен, днес бяхме само с една резерва. Реално не запълнихте и групата за матча? Еми, това е показателно за в момента състоянието, в което се намираме като отбор. А очаквате ли поне психологически тази победа да подейства на момчета вече да имат малко по-голяма увереност във възможностите си и да тръгнете нагоре, както се казва? Сигурно се надявам така да придобият малко повече увереност, макар че им беше много трудно на тях и те го знаят и го усетиха, но когато са заедно, когато са колектив, ще печелят точки. Благодаря, успех!